Виж ги, виж какво снима в момента. Аз ги гледам да си изпълня душата. Просто, 1, 2, 3. На всички после скачат, опа. Аз ги седя по това. Аз такъв кефен брейк. Ето го, да, видя го. Нарочно не съм усилял тук зума да не се разваля това. Като ме видяха да изпочнаха да го вземем. Колко парчета? Не може да прибре. 3. Повече ли че да съсилям? Красивите. Бах ти кефа, бах ти кефа. Реално става, 1 минута клип направих. Направих още 1 минута и так. Ама ако се почти още. Аз да ти бягам нагоре да... Да, разбрах. След що му викаш села, викам нещо си видяла водата и си викам делфини ли пак, аз не, такива са точно през булба, не ги виждаш. И сега ще бягат пред кораба с сумати и време, бе. Мисля, че ще бъдат пред кораба. Много си. Да. В момента точно фащам тях. Булба не го фащам, фащам само делфините. Пяната е хваща? Точно от тяната, виж какво фащам откъде, бе? И не ги фащам много, да са много големи, нали да не ми такуват. Аз ги фащам фана много големи, пък няма да се виждат, пък няма може да ги видиш, да ги не хубаво.